Центърът за подкрепа за личностно развитие към община Стара Загора приема участници в клубни форми и школи за новата творческа 2019-2020 година. Основната дейност на центъра е организиране на извънучилищна дейност с деца и младежи в свободното им време за развитие на личностния потенциал, творческото мислене, изграждане на нравствена, познавателна, естетическа, екологична и гражданска култура. Чрез дейностите си работи за изграждане и утвърждаване на духовни и граждански ценности, защита на правата на децата и младежите. Ако си дете или младеж на възраст от 6 до 19 години и искаш да откриеш и развиеш своите заложби и умения за цял живот, може да потърсите информация в центъра. Тук всички получават равен старт, независимо от вероисповедание, етнос и социален статус, призовават от центъра. Заниманията са в три направления – изкуство, наука и гражданско и неформално образование в 23 форми и клубове. Ръководителите на школите и клубовете са квалифицирани специалисти с богат опит в работата си с деца и младежи. За записване децата, младежите и родителите могат да подават заявления лично в сградата на ЦПЛР Стара Загора на улица Захари Княжески 71. Всяко дете или младеж може да се обучава най-много в три форми. Заниманията са съобразени със свободното време на учениците и през ваканциите. Всички форми са безплатни. Творческата 2019-2020 година започва на 1 октомври по график за всяка от формите и завършва на 30 юни 2020 година.